кандидат на БСП стигне до балотаж, а ваш не успее, да речем, сега не знам дали да давам примери с София, бихте ли подкрепили на втори тур кандидат? Ние сме заявили ясно и категорично, че на втори тур подкрепяме всички кандидати, които са срещу партиите от тройната коалиция ППДБ, ДПС и ГЕРБ. Тоест, отговора на тази хипотеза звучи така, ако Ваня Григорова само че въпросът е на балотаж в София отива Диан Николов. Но това, което искам да ви кажа е, че ако ние демонстрираме такава принципна позиция, от другата страна аз не съм чул нещо подобно. Но това е много ясно, което го казвате. Естествено, че е ясно. Ние не спираме да го казваме от самото начало на кампанията, защото, вижте, в политиката трябва да има принципи. Няма значение какви са ни отношенията с БСП. Извинявайте, другата хипотеза. Ако пък кандидатите са без БСП. Без БСП и профил е достатъчно далечен за вас, и кандидатите са, да речем, от ГЕРБ и от ПП, тогава излизате ли с призив към избирателите или си оставате вкъщи или загъбили, как се казва? Аз ще ви кажа така. Аз съм жител на Варна и гласувам във Варна. Нашият кандидат отива на балотаж в неделя, другата седмица ще го спечели и ще стане кмет на Варна.